Сега първо да духнем свещичката. Айде, маме. Айде, честит рожден ден, Нано. Духай, мама, свещичката. Духай, мама. Кой я духна? Тя ли я духна? Браво! Браво! Браво, бе, тете! Айде сега дръпни, защото... Браво, знам, че аз съм я научила. Аз съм я научила. Ма тя се е намазала с синьо в устата. Чакайте само да пусне фойерверки. Ели, дръпни, мама. Оли цялата й уста е синьо. Бягайте, бягайте. Пробвали ли сте ги ти неща преди това? Ще има по-жестока запалка. Ето я! Ана, става на една годинка. Виж, мамо, колко е хубаво. И това е рибката на него за теб. Ма тя си... Ана, виж там, баба. Баба. Ана, погледни баба. Боже, каква се е синила. Браво! Имам още един. Има още един, ще го запаля. Не вече много смърди, бе. Да, верно смърди. Я отворете малко. Ей! Ачо! Ана! Ана! Ей! Сяра, какво мирише? На сяра, на какво? На мен на барут ми мирише. Ей, да, горе-долу. На стрелбища ми мирише. Едно време така мирише. Ана, ела да видиш, мамо, отгоре рибката на него. Чакай да ти покажа. Айде спри. Как се спира? Пак Ето така. тук да погледнеш. Ана, Как се спира това, бе? а тук към нас. И пак по същия начин. Много ми напомня на нещо. А моля да се вижда на липките. Значи, дай баба. Прави